Добър ден, приятели, аз съм Илян 2002 и днес ще играем на... Чай да видим много да играем. На Майнкрафт, ще покажа как да се построим нещо набързо, така. И обаче, моля, абонирайте се за мен, ако обичате. Също, ако харесвайте видеота, смятам да ви покажа... И... тук ще създам там някакъв нов свят и... Смятам да... Я знам да построя нещо готиничка къща или село да се опитам да се намеря. Ще видим, нали, ще се опитам да намеря някоя яка къща. И също в това оцеляване целта ми мисля, че ще бъде да намеря колкото може повече. Аз креатив няма да използвам, въпреки че най-добрите хора са, които мисля. Ако ви лаги, извинете, но наистина малко ми лаги в момента на менде, защото ето вижте, чупя блок, че не ми го дава, но малко ми трябва да се оправи, докато ми се регенни мястото, иначе никой не ми лаги. Само трябва да изчакам да се регенни. През това време ще си пусна креатив, само да огледам. Кажете го. Виждате как ми лаги, нали? Но, айрон. Но аз, нали, смятам да... Ще спра клипа и ще продължа когато ми спре да ми лаги. Нали, обаче, чакайте така. Такава малка. И завърнах се, ето и тук, сега ще такова, кажете го. Ще си поиграя, нали? Цепи ми в момента не ми лаги, но все пак смятам да играя. Тук ще събера малко дърво за начало. Като за начало, нали? Fuck! What the fuck? Тук някои хора мислят, че много хора са гледали моите клипове, но най-много гледате на Вектор. Ако искате ще кача още, само пишете в коментарите. Ако искате ще качвам още на Вектор. Аз не ми е много интересна игра, но ако искате ще качвам все още. Защо толкова много ми забива, не знам, но по принцип изобщо не ми забива. Но някои винаги се кефят. Както Кридио едно. Се пише сидовете му на сървърите. Или на обикновен такова. Или на обикновен свят. Там пише се Кридио едно. Или Кридио едно the best. Много надразни такива хора, разбирате ли? Не ми харесват такива хора. Но все пак гледам най-често J Gamecast. Те са ми любимите. Ако гледате това клипче, да ви хареса. Пък ако някой тяхен приятел, моля да ги поздрави от мен. Аз не съм даже и на половината на тях. На повече от половината са на тяхните години, обаче много ми харесва как играят. Самото им оцеляване не е като другото. Нищо, че съм ги виждал да използват креатив, но примерно на 11-ти епизод Survival Aim на Борнгот му пишеше You Game Mode Has Been Update, но аз не ме интересува дали са играли на креатив или не. Аз ми ги стига да е хубаво. Не искам друго да ви кажа. Искам просто хубаво видео. Нищо повече. И затова аз, нали, почнах да правя клипове. Съжалявам, че някои поредици ги почвам по 2-3 епизода и не ги качвам по там нататък, защото нещо ми е... Може би защото нямам нито един абонат и затова аз не мога да качвам нито едно видео бързо. В смисъл, много бавно се качва. Мене много ма дразни тези неща. Но все пак качвам и само се надявам повече да се абонирате за мен и повече хора. Това и на мен ще ми помогне, а пък ако ме гледате и на вас, да ме гледате, но не съм казал на никой никой не съм принуждал да ме гледа. Няма да го направя. И тук малко вече ще почна да оцелявам. Къде ми е крафтинг тейбъл? Так, шабам. Да си направим на лопатка.
Но обаче много ме дразни най-много Критил едно. Се пише, ни шибани сидове. Критил едно, the best. The best, като предни гуще, the best. Критил едно ще the best, когато аз умра. Разбирате ли? В смисъл, то е живо лайнове, хора. Сори за сценичните думи, така да кажа, но дразни ме такива хора като него. Не мога да се държа. Тук има Айрон, добре намерих Айрон. Тук вече, нали, айде вече започвам да коментирам по играта, защото ще почна да си изтървам и така както говоря за Крития едно, може и да стане нещо по-лошо, тъй че по-добре да млъквам, буквално казано. И ще се изкефя да ще ми хареса да се абонирате за мен. Сори, че кашля, но съм болен. Моля, абонирайте се за мен, нали, ще качвам по-хубави клипове с по-добро качество. Извинете, нали, казах също, че и аре, ще завършвам този клип, после утре, следващия ще го правя по-дълъг. Бъбъ.